Аз много се радвам, когато чувам такива свидетелства, защото виждаме, че Бог работи. Бог мощно се прославя. И целта да имаме такива свидетелства е всички да се окуражат и да се насърчат за това, че Бог не зависи от кризата, Той не зависи от препоръките на икономисти или на политици, или от техните прогнози, той действа, когато бъде поканен и има нещо, което раздвижва сърцето му, ръката му и той започва да действа. И вярвам, че тая вечер Господ ще продължи да работи в нашия живот. Можете да отворите заедно с мен в Евангелието от Марко 2 глава. Една история прикова моето внимание, искам да я споделя с вас. Отново тая вечер ще имаме време за молитва, за изцеление, за освобождение, ако някой има в тая посока, защото вярваме, че Господ иска да изцелява своите хора. И вярваме, че Той е жив и днес. Той работи, продължава да работи и продължава да работи. Така че ние сме уверени в това нещо и ние с удоволствие се радваме просто да бъдем момчетата, които доставят пиците, нали? Защото истината е, че ние не изцеляваме хората, ние не сме изцелители, църквата не изцелява хората, иконите не могат да изцелят също хората, но има един, който изцелява, това е Господ Исус Христос. Ние се радваме просто да помагаме за това нещо. И тая вечер искам да видите една история, която и да видим какво стана, кое в крайна сметка и какво се случи с един човек в много голяма нужда. В Евангелието от Марко 2 глава от първия стих надолу се казва така. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и разчу се, че бил в къщата. И мнозина се събраха, така че и около вратата не можаха да се побират и той им говореше словото. И дойдоха да донесха при него един паралитик. Четирима го носеха и като не можаха да се приближат до него поради народа, разкриха покрива на къщата, където беше, и го пробиха да спуснаха постелката, на която лежеше паралитикът. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: Синко, прощава ти се греховете. А имаше там някой от книжниците, които седяха и размишляваха в сърцата си: Този защо говори така? Той богохулства. Кой може да прощава грехове, освен един Бог? И Исус, като разбра веднага с духа си, че така размишляват себе си, рече им: Защо размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на паралитика: Прощавате си греховете, или да кажа: Стани, вдигни постелката си и ходи? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, казва на паралитика: Тебе казвам, стани, вдигни си постелката и иди от дома си. И той стана, веднага вдигна постелката си и излезе пред всичките, така че всички се удивляваха и славеха Бога и казваха: Никога не сме виждали такова нещо. Амен. Страхотна история. И искам да видите, че още в самото начало на самата история, от момента в който Исус влезе в къщата, хората разбраха и започнаха да прииждат. Стана една много голяма група от хора, голямо множество, подобно на днешните конференции. В Евангелието от Лука в 5 глава се разказва същата история и се казва, че бяха дошли фарисеи, бяха дошли книжници, казва се, че имаше много, нали, сега, имаше много животни, нали, паркирани всеки с превозното си средство, явно е дошъл. Имаше голямо задръстване, а това беше къща. Нали. И
имаше много народ. Хората бяха много впечатлени от това, което прави Исус Христос. И така, умишлено, виждате, в първите няколко стиха се разказва в каква обстановка става това нещо. И сега, в един момент, четирима човека доведоха един друг, който беше в безнадежно състояние. Да бъдеш паралитик, всеки един от нас се досеща, че това означава да си парализиран на легло. Не знам някой от вас дали сте виждали такива хора, но това е едно от ужасните последствия, най-вече от мозъчен удар, след прекаран инсулт. Когато човек се парализира и чувата, но не може да ти отговори. И е зависим от всичко. Хранене, ходене до туалетна, всичко. Трябва да му носи някой, трябва да го приглежда, трябва да бъде. И много пъти такива хора са в много отчаяно положение. Немалко от тях мислят за самоубийство. Защото те осъзнават, че много тежат на своите близки. И в един такъв момент в тях има голяма борба. Но искам да видите, че той човек беше в много отчаяно положение. Сега искам обаче да видите нещо друго. Той имаше четирима приятеля. И аз искам да ви задам тая вечер един въпрос. Имате ли истински приятели? Защото сега ще видите тези негови приятели какво направиха за него. И помислете си тая вечер, вашите приятели, които ви считате за приятели, биха ли направили това за вас? Това е един много важен въпрос, защото много често пъти наричаме хора приятели, обаче дали те са готови да пожертват онова, което тези хора пожертваха? И така, този човек имаше четирима приятели. И вижте какво направиха. Дойдоха до къщата. Носеха го. Сега, нали, разбирате, че те го носиха и по този начин всички видяха те какво правят. Взимаха този човек, сигурно са го извели от тях, сложили са го на някаква специална носилка и са го разнасяли по целия град. Сега си представите, четирима души носят един парализиран. Когато видите такива хора, какво ще си помислите за тях? Почваш си казваш, тия хора добре ли са? Къде са го помъкнали този човек? Нали е болен? Нали трябва да седи вкъщи? И този човек, майка му и баща му, а какво са казали на родителите на паралитика? Извинявайте, дошли сме да вземем Иван и трябва спешно да го закараме до едно място. До кое място? В болницата ли? Не, не е болница. Ме къде ще го закарате? Би има един там, проповядва едни разни работи. И стават много интересни неща. Да не ще говорите на някоя секта. Нали? Представете си какво са преживяли неговото приятели. Те в крайна сметка са го взимали човека. Всички хора са ги виждали през това време, къде са го носили. Казвам ви, когато правите такова нещо, едно нещо много силно умира във вас. Вашата гордост. Нали? Много силно умира вашата гордост. Какво ще кажат хората за мен? Какво ще си помислят за мен? А те дали ще спрат да ме поздравяват след това, което ме виждат, че аз правя? Просто разхождам един парализиран човек и го носим не на лекар, не го носим някъде другаде, ами при един човек, който проповядва странни неща. Това не изглежда психологически здраво, повярвайте ми. И тези негови приятели, убеден съм, че хората ги мислиха за ненормални. Въпреки това обаче, абсолютно, да. И трябва да ви кажа, тези негови приятели обаче го обичаха повече, отколкото обичаха себе си. Така, дойдоха до Исус и не можаха да намерят място. Не можаха да си пробият път до там. И като не можаха да се приближат до него поради народа, значи пак казвам, аз вярвам, че е било много голямо множество. Не мога да ви кажа колко. Библията не казва колко, но определено много голямо множество. Така че да няма място, да ти бъде трудно да пробиеш пътя до Исус. И какво направиха тези хора?
Сега искам да видите нещо интересно. Тези хора видяха, че не може. И какво направиха те? Казаха се, ми опитахме, всичко време е да си ходим. Това ли е, което направиха те? Те отидоха, разбиха чужда къща. Това е друг интересен въпрос, нали, който не искам да коментираме сега. Как са се качили догоре, това пак е интересен въпрос. Но аз го прескачам по простата причина, нали, че все пак качването иди до иди, с парализиран човек. Сега си представете хората, които са там. Това става пред очите на целия град. Не знам дали сте виждали историята в тая светлина. Четирима човека носят един парализират и се качват на покрива. Нито са куминочистачи, нито са някакви други. Представете си как се сбутват и си приказват другите. Вижте какво става. Може да си мислили много неща. Едно нещо искам да ви кажа. Тези хора обичаха приятеля си повече от мнението на другите. Искам да го видите това нещо. Те бяха готови да бъдат счетени за ненормални, защото нещата, които те направиха, изобщо не бяха нормални. След това, качиха се горе, разбиха чуждия покрив. Как ще се почувствате, ако някой се качи на вашата къща и ви разби покрива? Вие ми кажете. Нали, ако имате пушка, сигурно ще вземете пушката, ще кажете, нещо става. Разкриха покрива. Въпреки това, обаче, те го направиха това нещо. Е, те не са разбили целия покрив, нали? Не са го сринали целия. Прокопали са дупка, пробили са дупка, колкото да спуснат приятеля си. И въпреки това, те го направиха. Пробиха покрива на хората. Отделно, че това трябва после пари и куп други неща да се плащат. Пак ви казвам, тези хора обичаха приятеля си повече, отколкото обичаха себе си. Бяха готови дори да платят после за ремонта, предполагам, обаче те направиха и невъзможното, за да спуснат техния приятел в нозете на Исус. Искам да видите петия стих, нещо, което направо разширява нашите сърца. А Исус, като видя вярата им. Сега искам да видите всичко това, което ви изброих до момента, Исус го нарече вяра. Вяра. Разбирате ли? Исус нарече тяхната дързост вяра. Исус нарече тяхната смелост вяра. Исус, вместо да ги смъмри, че са разбили покрива на хората, нали, се каза, Исус видя вярата им. И забележете, това нещо раздвижи сърцето на Бог. Много често пъти ние си мислим, че когато човек е в нужда, и понеже човек е в нужда, и че Бог се впечатлява от тая нужда, убеден съм наистина, че Бог не е безразличен към нуждите на хората. Но ще ви кажа, това, което раздвижва ръката му, за да подейства, не е нуждата, а вяра. Исус беше впечатлен от вярата на четирима души. Той беше докоснат, той беше разтърсен, беше развълнуван отвътре. Казва се, той видя вярата им. От тук искам да ви задам един въпрос. Понеже Ева, мисля, че беше предната сряда ли беше Ева? Аз се те търся отпреди, ама ти си отзад този път. Нали, в сряда тя сподели едно свидетелство за вярата. Добре, какво представлява вярата? Исус видя вярата им. Тоест, искам тая вечер да разберем, че вярата е дело. И вяра без дела е мъртва вяра. По някой път ние казваме, аз имам вяра за това. Аз имам вяра за онова. Тази сутрин на мъжката молитва имахме точно тия стихове, четахме от Яков 2 глава, че както тялото е отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от духа е мъртва. И вижте, от дела, да, вяра отделена от дела е мъртва. И вижте, по същия начин хората не могат да видят нашата вяра, но те могат да видят делата, които
изразяват нашата вяра. И ще ви кажа, ако вярвате за нещо на Бог, питайте го: Господи, как да изразя моята вяра? Кое е делото, с което аз мога да изразя моята вяра? Понеже, приятели, няма формула. И аз не искам да идете в пастор Ник и да му разбите покрива, ако имате вяра, нали? Или да отидете в Нарадо Ева и техния покрив да разбите. Няма формула за това нещо, нали? Не че разбиването на покрива е знак на вяра, но в случая това дело в този момент изрази вярата на неговите приятели. И ако ние вярваме за нещо на Бог и ние искаме нещо от Бог и ние му се доверяваме за нещо, ние трябва да го питаме: Господи, как да изразя моята вяра? Дай ми мъдрост. Кое е онова нещо, с което аз трябва да изразя моята вяра? Понеже, приятели, вярата е дело. Много пъти, когато говорим за изцеление, определени хора не получават изцеление просто защото не правят разлика между вяра и между надежда. Искам да ви кажа, вярата е дело. Обратното, Божието Слово казва, че надеждата е отношение на ума. Надеждата е свързана с ума. В Първо Солунци 5:8 се казва, нали, да сложим за шлем надеждата на спасението. Тоест, надеждата е свързана с ума. Надеждата се ражда, когато четем Божиите обещания. Надеждата идва в нас, когато четем, че Бог е обещал: аз, Господ, те изцелявам. Или в неговите рани ние оздравяхме. Или може да бъде: аз, Господ, съм твоя пастир, няма да остана в нужда. Това са Божии обещания. Когато четем Божиите обещания, надеждата започва да идва в нас и тя идва в нашия ум. Тоест, ние очакваме добри неща от Бог. Това е нашата надежда. Очакваме Господ да направи. И когато говорим в бъдеще време, когато казваме: Бог ще ме благослови, или Бог ще ме изцели, или Бог ще направи това или онова за мен, това е изповед на надежда. Аз очаквам добри неща от Бог. Той е верен, той ще се прослави. И истината, приятели, че преди да има вяра, първо идва надеждата в нашия живот. Защото без надежда не може да се роди вяра. Първо идва надежда, когато четеме Божиите обещания. Те идват, те ни дават надежда, ние са изпълнени с едно очакване, че Бог ще направи нещо в нашия живот. Сега чуйте ме добре това. Това обаче е надежда. Чухте ли ме добре? Това е надежда. Вярата е нещо съвсем различно. И точно в този случай можем да видим, че вярата е конкретно дело. Конкретно дело. Тези хора вярваха, че Исус е отговора за проблема на техния приятел. Това беше тяхната вяра. Ние трябва да заведем нашия приятел при Исус. И те си казаха: ние ще направим всичко, ама всичко, дори да станем за посмешище на целия град, но ние ще заведем нашия приятел при Исус Христос, защото Той е отговора. Ето защо Исус, като видя вярата им, сърцето му се раздвижи от състрадание към този проблем. И затова, когато говорим за вяра, вярата работи днес и сега. Тя се изразява чрез някакво конкретно действие. Трябва да ви кажа, много често пъти Исус предизвикваше хората да имат лична вяра. Не винаги Той отиваше да ги изцелява. Много често пъти Той ги предизвикваше към вяра. Искам да ви кажа, че сега в този случай Исус също предизвика паралитика да направи нещо. Но преди това, преди да продължи напред, преди да го предизвика към изцелението, Исус видя още нещо. Той видя корена на проблема. И ако си спомняте, преди известно време за това говорих също, че Бог, когато работи, Той не иска само повърхностно да направи нещо, а Той работи като отрязва корена. Амен.
Трябва да ви кажа, това е по-ефективният начин. Да отрежеш корена. Много често пъти ние се занимаваме с повърхностни неща. Опитваме се да решаваме проблем повърхностно. Бог обаче, както е писано в Матея 3 глава, 10 стих, брадвата лежи при корена. Тоест Бог действа брадвата като Негово слово, Той отрязва корена. Външно човека имаше проблем с болест. Беше парализиран. Вътрешно неговия по-голям проблем беше, че той беше в греховете си. И искам да ви кажа, в този ден Бог направи едно голямо чудо. На първо място греховете на един човек бяха простени. И вижте какво каза Исус. Синко, прощавате се греховете. Специално тази история е един от малкото случаи в Новия Завет. Когато човек без да казва нищо, Исус отиде и му казва: Синко, прощавате се греховете. Обикновено Бог прощава грехове, когато някой поиска прошка за това. Но в този случай човека не е записано да е казал нещо. Моето лично убеждение е, че този човек дори не е можел да говори. Защото има парализа, при която човек не може да говори. Аз ние сме водили с жена ми хора в молитва, които не са можели да говорят. Единственият начин, по който се разбираме, е с леко потрепване на някакъв знак, че те чуват това, което им казваме и че са съгласни с това нещо. Така че по някой път хората не могат да говорят. Фактът, че Исус отиде и каза на този човек: Синко, прощават се греховете, на мен много ми говори какво е крещяло сърцето на парализирания човек. Аз вярвам дълбоко, че той човек е искал прошка от Бога. Той е осъзнавал кой е Исус Христос. И дълбоко в себе си той е имал борба. Представям се, или поне се опитвам да се представя мъничко от тази борба. И Исус го поглежда и му казва: Синко, прощават се греховете. Приятели, само Исус Христос, Божият Син, може да прощава грехове. Защото само Исус Христос, Божият Син, умря за теб и за мен на кръста. Писанието казва в Исаия 53 глава, 4 стих и 5 стих, че той беше наказан, за да може ние да имаме мир с Бога. Че Бог възложи на него болестите и немощите и в неговите рани ние се изцелихме. Също така в 2 Коринтяни 5 глава, 21 стих се говори за това, че Бог направи него грях, за да можем ние да станем праведни пред Бога. Бог възложи върху Исус Христос греха, за да може хората, вярвайки в Него, да получат прошка за греховете. Нито една църква не може да ви прости греховете. Никоя църква не може да ви прости греховете. Никоя отче не може да ви прости греховете. Никой гуру или наставник не може да ви прости греховете. Няма човек на тая земя или институция, която да може да прощава грехове, освен Исус Христос, Божия Син. Защото само Той увисна на кръста и на Него Бог възложи греховете. И това включва моите грехове, това включва и вашите грехове. Всеки може да каже: това включва моя грях. Така че, приятели, Исус знае корена на проблема. Корена на проблема е в греха. Болестта дойде в последствие на греха. И ако Исус просто беше изцелил човека, а той беше останал в греховете си, състоянието му можеше да стане много-много по-опасно. Много-много по-опасно. Защото заплатата на греха е смърт. А болестта е просто едно проявление на греха, така че в този ден Господ бръкна дълбоко в сърцето на този човек. И му каза: Синко, вижте как го нарече той. Не го нарече мъжо, нали? Не го нарече човече, не го нарече нещо друго. Каза му: Синко, прощавате се греховете. Когато това нещо се случи,
Имаше хора, които започнаха да се питат, кой е той? Той богохулства. И забележете, те размишляваха в сърцето си. Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус, като разбра веднага с духа си, че така размишляват себе си, рече им, защо размишлявате това в сърцата си? Прави ли нещо впечатление? Хората размишляваха в сърцето си. Никой нищо не казваш. Исус каза, прощават си греховете. Имаше пълна тишина. Знаете ли една тайна, да ви кажа тая вечер, че когато има пълна тишина, Исус и още може да чуе какво размишляват с сърцата ни в тишината. И той видя, че имаше хора, които в сърцата си, без да го казват, нали? Казваха, кой е той, че прощава грехове? Само един Бог може да прости греховете. Кое е по-лесно да каже на паралитика? Прощавате си греховете или да каже, стани, вдигни постелката си и ходи. Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, казва на паралитика, тебе казвам, стани, вдигни си постелката и иди у дома си. След като процеса на това, този човек да е минал през покаяние, да му бъдат простени греховете, за Господ не е проблем да изцели, т.е. да се справи с следствията от този грях. И той искаше да покаже на тия хора, че той може да прави и двете. Амен. Тая вечер искам всеки един от нас да се тръгне с ясното убеждение, че Исус прощава грехове и че Исус изцелява болести. И когато двете вървят ръка за ръка, тогава комбинацията е невероятна. Тогава той обича да прави и двете. И да прощава грехове, и да изцелява болести. Сега обаче Исус каза на паралитика, стани, вдигни се постелката и иди от дома си. Това беше добре. Моя въпрос към вас е, предизвиква ли Исус вярата на този човек? Дали Исус предизвика вярата на този човек? Чуйте внимателно какво той каза пак. Стани, вдигни се постелката и иди от дома си. Искам да видите тази постелка, на която паралитика беше разнасян, беше болнична постелка. Защо Исус му каза, вдигни си постелката? Не можеш ли само да каже, на тебе казвам, стани. Защо Исус му каза, стани, вдигни си постелката и иди в дома си? Вдигни си постелката. Аз размишлявах много върху това. Сега ще ви кажа нещо интересно според мен. Този човек, ако живееше днес в България и ако беше парализиран, най-вероятно щеше да има инвалидна пенсия. Нали? Най-вероятно заради това, че беше изцяло парализиран, щеше да има привилегия от това, че е болен и че е парализиран. В онова време постелката символизираше състоянието на човек. Когато видиш човек на такава болнична постеля, защото за това става въпрос. Вижте, не става въпрос за чаршаф. Става въпрос за нещо като носилка. И всички знаеха, че като се носи човек с носилката, нали? Това означава, че се носи човек, който е парализиран, не може да ходи. И отдалече, още преди да видя човека, каят, щом носят такава носилка, той е човек и болен. Какво всъщност каза Исус? Защо му каза, вдигни си постелката? Защо не му каза, просто стани, а му каза, вдигни си постелката? Знаете ли, аз съм виждал много хора, които предпочитат да останат болни, обаче да си получават пенсията за това, че са парализирани, или за това, че са болни, или за това, че и даже такива хора понякога излизат да са молим за тях за изцеление. Като почнеш да говориш с тях, те в крайна сметка казват, ами, молете се за мен, не се чувствам добре, ама слава на Бога, че получавам пенсия за това, че не се чувствам добре.
Този човек имаше същото нещо, болнична постеля. Исус му каза, вдигни се постелята. Какво му каза той? Отхвърли се това, с което си свикнал. Нали? Защото човека, представете си, колко години е бил на тая постеля. Той е свикнал с тая постеля и с грижите и така нататък. И какво му каза Исус? Вдигни се постелката. Махни я от живота си. Ако днеска има такъв парализиран човек, аз вярвам, че това би звучало така. Стани, иди в Националната здравна каса, остави си пенсията, инвалидната, хвърли си бастуна, инвалидната количка, хвърли си всички символи, които символизират твоето състояние сега. Хвърли ги. И иди в дома си. Приятели, това звучи по-друго. А, Господи, до тук беше добре, ама пък такива работи да искаш от мен. Нали? Аз вярвам, че този човек беше много предизвикан. Бог му прости греховете, но той предизвика неговата вяра. Имам въпрос към вас. Този човек имаше ли избор? Можеше ли той да каже, добре ми е постелката, имам приятели, всички ще ме съжаляват, че съм сакат, ще има хора да се въртят около мен, държавата ще ми плаща пенсийка, зато и че съм инвалид. А може и да остана на постелката. Аз мисля, че този човек имаше избор. Това, че Исус му каза стани, не означава, че той трябваше да стане. Той имаше избор. Той можеше да стане, нали? Обаче, ако той станеше, Исус не му каза само стане. Той просто искаше да отреже и да изгори всички мостове за връщане назад. Амен. Вижте, Бог, когато действа, той иска 100% всичко. Той не иска от нас 50%. Обаче, вижте, той е човек, слава на Бога за това, слава на Бога за този човек. Той беше искрен. Той наистина искаше да оздравее. Ето затова, приятели, по някой път при нас пастор Ники идват хора и казват, дайте да се молим за Пешо, той има проблем. И ние питаме, а Пешо иска ли да се молим за него? Защото Пешо може и да не иска да се молим за него. Нали? Ние автоматично си мислим, че човека иска да оздравее. А дали той иска? Това е важен въпрос. Защо да се молим за някой да оздравява, ако човека не иска? Ако човека просто си предпочита пенсиката, болничната постелка, инвалидната количка, привилегията, самосъжалението и всички останали неща, които са го съпъствали до момента. Някой предпочита тиранията на познатото. И трябва да ви кажа, за някои хора да прогледнат, ако са слепи, е голямо предизвикателство. За някои хора предизвикателство не е това, че ще прогледнат и ще станат отново здрави, а че всичко започва от начало. Нали? Този човек беше предизвикан. Ще остави ли старото и ще се хване ли за новото, което Бог му предлага. Но за този човек стана ясно, приятели, че Исус не му позволява да хване и старото, и новото. Виждате ли това? Много добре. Исус му каза, стани, вдигни постелката си и ходи. И той стана веднага, слава на Бога, затова казвам, че е искрен той човек, той стана веднага. Изправи се, вдигна постелката, излезе пред всичките, така че всички се удивяваха и славеха Бога и казваха, никога не сме виждали такова нещо. Той го направи. Той направи правилния избор. Този човек стана, покори се на Исус и докато ставаше, беше изцелен. По някой път си мислям, ама защо Господ ги прави тия неща? Защото предизвиква вярата. Бог предизвиква винаги моята и твоята вяра. Много често пъти Той иска да види нашата вяра. И ако ние вярваме на Бог за нещо, ние трябва да видим как да изразим тази вяра.
Не е случайно, че Исус каза на един слепец: иди и си уми на капалнята си, Силоам, и ще погледнеш. Нали? Намаза му скал и после му каза: иди се уми. Това е предизвикване на вярата. Човека беше сляп. Това означава, че той трябваше да мине през целия град с намазана кал на очите. Като го питаха хората: къде отиваш? Той трябваше да даде отговор. Исус ми намаза очите с кал и ми каза, че като стида на центъра, където седят градската чешма, градския извор, където хората са черпели вода за вкъщи, като се измия там и ще прогледна. Предполагам, че има хора, дето са му се смяли, други са му се подигравали. Да ходиш без да виждаш, с намазана кал на очите, и въпреки това да отидеш и да се умиеш, въпреки мнението на приятелите, на неприятелите, да, на обкръжението около тебе, на загрижени хора уж за тебе и така нататък, това е вяра. Това е избор. Това е изразяване на вяра. Исус ми каза: аз ще го направя. Не е случайно, че Исус на един мъж, който му беше изсъхнала ръката, Исус му каза по време на богослужението: вдигни се ръката. Това беше много глупово нещо на пръв поглед. А може би човека си казал: Господи, ръката ми е съхнала, т.е. в нея няма живот. Изсъхнала ръка, няма живот в нея. Нито мускули, атрофирали, всичко. Не знам дали сте виждали изсъхнала ръка. И Исус каза на този човек: вдигни се ръката. Той може би си казва: чакай, аз ако аз мога да я дигам, да, ще имам ли този проблем? Въпреки това Исус му каза: вдигни се ръката. Какво е това? Предизвикване на личната вяра. По някой път ни идваме при Господ и казваме: Господи, вярвам за това. А Господ ни праща и предизвиква нашата вяра. И точно това ни прави да вземем решение. Ще скочим ли с вяра или няма да скочим с вяра, но когато има вяра, има действие. Има изразяване на тази вяра. Аз мога да дам пример с нашия малък син Йоан Марко. Той се молеше, като всяко момче, искаше велосипед, ама от хубавите велосипеди. Щото, да, велосипед със скорости и така нататък. Нали, не ставаше въпрос за детско колело, триколка, нали, отби номер, нещо. За хубаво колело. И аз не мога да ви кажа какво става в неговото сърце, но Бог знае най-добре. И аз няма да забравя, нали, за това, че той се молеше за колело, молеше за колело, но веднъж, докато слушаше един наш разговор с пастор Пейчо от Трявна, сърцето му беше докоснато от този разговор. Вечерта той стана и каза: мамо и тате, аз искам да продам моето старо колело. Но той наистина имаше едно старо колело, което старо, не става. Искам да продам моето старо колело и паричките да ги дам за на пастор Пейчо новата кола. Когато ми го каза за първи път, аз казах: откъде си ги измисля това момче такива неща? Нали, казах: какво ли е чул? Не, почна да си мисля какво точно е чул, че да мисли така. После обаче си казах, нали, разсъждавахме с Хриси, си казахме: това е негова лична вяра. И ние казахме: добре, ние ще уважим неговата лична вяра. И така решихме с Хрис ние да купим неговото старо колело. Така или иначе само седеше и така. Отидахме и му казахме: колко парички за това колело? Той каза: 20 лева. Казахме: добре, ето ти 20 лева, ние ти купуваме старото колело. И детето беше толкова щастливо, нали, и когато ги пусна тия пари и ги дадохме на Печо, а Печо беше невероятно докоснат. После той, не веднага, веднага той нищо не ни каза. После ни каза, че неговата вяра е била възкресена, защото в този момент той е събирал финанси и е имал пари за кола втора употреба. За хубава кола втора употреба. И дори бил вече варианти е търсил, нали, да си купи хубава кола втора употреба. Да, обаче, понеже Йоан Марко каза за новата кола,
на пастор Пейдж. Не на втората употреба, а за новата кола. И когато това нещо е направено на Святия Дух, е докоснал неговото сърце на Пейчо и Бог му е казал, не била да предаваш вярата на това малко дете. Нали? Искам да ви кажа, аз не знам, нали, вярвам, че в неделното училище Йоан Марко слуша много добри слова, поучения, проповеди. Но искам да ви кажа, това нещо е запалило сърцето му и неговата вяра е изразена в това. Той просто си продаде старото колело, инвестира там, даде ги тези пари и трябва да ви кажа, че чудото не закъсня. Значи, интересното е, че от една страна той в момента Бог го благослови и с колело, с скорости и с пари. Така че Йоан Марко успя да отиде да има и колело с скорости и да отиде на лагер. И двете неща. Просто имаше хора, които дойдоха и казаха, искаме да дадем тия пари на Йоан Марко. А той е само на 8 години. Споделям го това, защото ако едно 8 годишно дете може да улови как да изрази вярата си, това означава, че и аз и ти можем. Знам, че по някой път си казваме, Господи, това е много трудно, защо пък не иди кой се случва, на мен не ми се случва. Не е вярно, приятели. Бог няма пристрастие. Той ни гледа на лице. Просто Той предизвиква нашата вяра и чака да види нашата вяра, как ние ще изразим. Ако не разбираме как да го направим, ми нека Господ да ни помага. Нали, знам, че понякога чувам хора, които казват, аз вярвам за това, аз вярвам за това, аз вярвам за това. Тази вечер искам да ви кажа, вяра без дела е мъртва. И вие трябва да изразете вярата си. Това е моят призив към вас. Изразете вярата си, за да раздвижите сърцето на Бог. Защото ако имаме вяра, която просто стои дълбоко в нашето сърце и тя не се развие и не се изрази, тя просто е неефективна. Тя просто стои и най-вероятно става въпрос за надежда. Много често пъти очакването, нали, че Бог ще направи нещо, това е надежда. Когато обаче става въпрос за вяра, това е действие, това е дързост. Исус нарече безумието на тия хора, мога да нарека, вяра. Това е истината. И в крайна сметка човека се тръгна с простени грехове, тръгна се и изцелен от болестта си. Слава да бъде на нашия Господ. Той купне да го прави и днес. Аз съм до тук, тая вечер. Има ли хора, които искат да се молим за тях? Да бъдат